като в вечерна емисия съм, не мога да го кажа това. Трябва да помисля 2 минути. Това беше всичко. Не. Здравейте на всички, аз съм Ая и съм поп-фолк певица. Дошла съм днес за Набързо при Мюз. На първо място вярвам в доброто и вярвам в това, че трябва да сме добри хора, независимо дали вярваме в определена религия, дали вярваме в определена наука, вече квантови физики, дали вярваме в астрология и така нататък. Човек трябва да подхожда с добро, с разбиране към другите и никога да не иска да им навреди, за което съжалявам. Съжалявам, че понякога съм доста самокритична до прекалена степен. Ми отнема доста време да се нахъсам да направя нещо. Може би като всеки човек винаги имам някакви съмнения в себе си и те обикновено траят доста дълго време, докато успея да ги преборя. Ами то отстрани е лесно да съдиш кои са най-надценени или кои са подценени и така нататък. Обаче никой не знае реално истинския им път, освен това, което ние сме видяли в медиите, истинския път, който те са извървяли, за да стигнат до определено място или до определена позиция. Не знам, не ми е удобно да кажа име, не се чувствам като човек, който може да ги изкритикува, защото въпреки всичко това са наистина световно известни хора. За да са стигнали до там, значи не са просто надценени, с нещо са стигнали до там. Наистина предпочитам да не назовавам имена. В поп-фолка всички ги знаем, 3 имена мога да назова, без да се замислям, Галена, Азис и Преслава. Мога да назовавам още и от другите жанове. Миро, Мария Илиева, това са хора също останали в годините. Васил Найденов за мен е един много велик изпълнител. Лили Иванова. Ами със сигурност всички в живота си по неволя на съдбата губим важни хора, а пък тези, които просто са си тръгнали от животите, не ги броя за важни хора, защото за да са си тръгнали или така да се е случило живота, че те трябва да си тръгнат, значи пътя ни заедно просто е приключил. Няма да са важни повече. Според мен, въпреки всичко, душата е вечна, тъй че най-вероятно нещо се случва. Но какво се случва, не знам, никой не се е върнал да разкаже. Не е като да нямам, но да кажем, че не съм позволила нещо да ми пречи. Имам доста несигурности като всеки един човек, имам също и комплекси като всеки нормален човек, обаче не съм си позволявала да ми попречат и съм действала малко напук на тях. Не знам как е правилната дума, закачам, зарибявам. Със сигурност щеше да закачам мадамите, защото ми е интересно. Аз като жена, съответно съм пасивния пол, който седи и чака да бъде заговорен. Аз щеше да ходя така да се заигравам с тях. Аз съм по-пасивна, може би, заради това. Да, си чакам. Не разговарям с никой, който не познавам. Вярвам до определена степен. Не вярвам, че една зодия може да предопредели живота ти, но най-вероятно предопределя някои черти от характера ти. Някакъв стереотип, този е скорпион и еди какъв си, този е стрелец и еди какъв си. Не смятам, че този стереотип е абсолютно валиден на 100%. Правила съм си. Понякога чисто от любопитство, аз съм много любопитна. Обичам да чета за такива неща, правя си понякога такива неща. Най-вече от чисто любопитство, в смисъл не се обсебвам от всичките тия неща. Имам фобия от високо. И имам една много странна фобия. Не знам как се казва. Веднъж бях, примерно, ако видя много точки или такива линии като вени, или много фигури, не мога да го обясня. Това има наименование, обаче в момента точно не мога да се сетя. Или примерно както като си спал все едно, кожата ти е станала на такива ивици. И от това имам фобия. Такова става ми гадно. Идоли нямам. Имам хора, които харесвам, хора, на които се възхищавам за това докъде са стигнали. Но според мен това да идеализираш друг човек, който е просто човек, е много грешно. Знам коя е, не си я спомням, защото са ми казвали да била мако, т.е. мляко. Не ми личи много, защото съм си останала 1,58 м. Боже, много! Имам чувство, че това е една такава, айде да не е ежедневна, обаче е ежеседмична борба. И не смятам, че някой човек въобще, който се занимава с някакъв
собствен бизнес дори, да не говорим само за артист, защото там вече наистина е много по-сложно и много по-трудно и много по-емоционално цялото нещо с всеки провал, всяка спънка. На няколко пъти в живота си съм се отказвала, защото аз съм се отказвала от музиката, поне 2 пъти категорично, обаче винаги се връщам. Откакто съм започнала да градя това в момента, съм се старала да стискам с зъби, да си казвам още малко, още малко, още малко, още малко. И то в един момент не е за да се получи нещо на всяка цена, е просто, че това е нещо, което аз искам да правя в живота си, независимо дали печеля пари от него или не печеля пари от него. Не бих искала да си живея живота без музика. Да, то най-вероятно ще се случва още много пъти. Сме много така зле настроени към културната среда на България в момента. Съгласна съм, че има много лоши неща. Аз съм човек живял и в чужбина и знам, че в чужбина въобще не е по-добре. Напротив, там съм виждала още по-големи излагации на хора като цяло. Бих искала във всичко да има малко повече смисъл от към музика, може би да продължават да се правят по-смислени песни. Чалгата, съвременната, въпреки всичко, въпреки че на мен ми се иска да е още по-смислена, в сравнение с преди години е с доста по-стойностни текстове. Може би единственото нещо има някакво влияние е това, че малко... Но пак не мисля, че е само в поп-фолка, нали, изцяло в музиката валидира токсичните взаимоотношения между мъж и жена. Всичките текстове в песните, нали, са свързани с това, че любовта е болка, че ще си правим на инат и така нататък. Може би това е изневери. Това наистина има влияние, според мен. Аз обикновено доста лесно преценявам хората и преценявам с кой мога да работя и с кой не мога да работя. Изключително добро впечатление ми направиха на срещата им с мен. Най-добро впечатление от всичко ми направи това, че мисленето им е много по-различно от типично българското. Смятам, че следват така световните стандарти и модели. Отделно са супер яки, приветливи хора. Никога не са ми отказали помощ. Това за мен е много важно, защото един артист не може да разбира от всичко. Сега съм като новинарка. Това беше всичко от мен. Аз съм Ая. Вечерните новини на Мюз.